застрашената Европа. Да. Грози ли разпад на Европейския съюз с тези лидери, с тези практики, с това поведение на цербери и на така заповядващи, а ние пък бързаме да изпълним нареженията, преди да си ги помислили и формулирали. Да. Вижте, това, което се е самонарекло Европа и което веднага да го кажа директно, е си е присвоил идеята за Европа, това не е нищо общо с Европа. Това не е нищо друго, освен така наречената Брюкселска администрация, Европейска комисия и още цялата тая пирамида административна, която е сложена върху врата на Европа. Тя е продукт на световната финансова олигархия. Това е публична тайна, всеки го знае. Тези хора не се отчитат пред никого. Никой не носи никаква политическа отговорност от членовете на Европейската комисия, да речем, за това, което правят и действат. А те разполагат с реалните лостове на властта и на финансите. И тези хора са си присвоили правото да говорят от името на Европа. Няколко пъти националните или регионалните интереси на европейците влязоха в драстично противоречие с техните, с интересите на Брюксел, както метафорично се изразяваме. Но според мен сега зимата на нашето недоволство, което идва, тя ще катализира процеси, в които действително Италия е само първата лястовица. Италия е третата индустриална сила в Европа. Не трябва да се забравя и люлката на европейската идея в значителна степен. Всички плашат света с това, че Русия има ядрено оръжие и че може да го употреби. Вместо това, обаче, тя извади ново оръжие, пусна на вода една подводница, представете си, уважаеми зрители, 185 метра дълга. Това е почти 200 метра на стадиона пистата, широка 18 метра, която е носител на торпедо с ядрена глава, която може да престои 2 седмици под вода, която може да го изстреля на 10 000 км разстояние и без да причинява ядрен взрив, да причини цунами. Вие говорите за торпедото Посейдон, така наречено. Да. Посейдон, който имаше, аз го търсих, как го наричат, те го наричат Апокалипсис, да. Паладин на Апокалипсиса. Да. Оръжието на съдния ден. Подводница Белгород. Да, тя е носителя на торпедото, което всъщност е едно малка подводница, друга. Такова оръжие няма никой друг. Да. Не може да бъде засичено от локаторите. Има някаква система за защита. Намира се много дълбоко под водата и не може да бъде засичено от спътници или от подводни локатори. Да. Така е.